Ето ме отново и мен, приятели. Аз съм Цвети Григорова, вече всички сте чували за мен покрай фестивала. И дойде време за последното включване за тази вечер, преди поздрава от всички колеги накрая. Дойде време да си дадем равносметка колко много знание има по света, което не е достигнало все още до нас и колко много още можем да научим, колко още много можем да намерим. И допреди малко, понеже днес си говорим за приказки, метаморфни приказки, метаморфните приказки трябва да разказват за трансформация, естествено. И допреди малко слушахме Толина Стефанова как ни разказваше за животните и за това как и на тях можем да помагаме с всички методи, за които ви разказахме по време на този фестивал. Аз пък, докато я слушах, си мислех, ето го цялото. Ние тук направихме в този фестивал една малка извадка на цялото. И ние всички бяхме и се надявам да продължим да бъдем работници за цялото. Защото напоследък е много така модерно да се казва: обичай себе си, свържи се с себе си, работи с себе си. Какво обаче означава това? Ако аз давам навън и работя с другите, ако аз съм част от цялото, работейки за другите и свързвайки се с другите, с животните, с растенията, с хората, с целия свят около мен, тогава съм цял и тогава работя за себе си. И сигурно в живота си сте виждали кога сте се чувствали най-цели и най-стойностни. Когато сте успяли да промените нещо извън вас, променяйки себе си. Нещата са толкова свързани, всички сме толкова свързани, сърцата ни са толкова свързани. И ми се иска тази вечер, като си говорим за трансформация, от една страна колегите ще ви разкажат много истории, много техни преживявания, собствения им опит. От сърце ще раздадат себе си, за да разберете какво чувстват и защо ние всички вече 4 години в България работим с метаморфната техника. Защото виждаме, че трансформацията е навсякъде. Преди само го знаехме на теория. Откакто работим с метаморфна техника, ние го виждаме на практика. Прилагаме го. Прилагаме помощта тази трансформация да се разбули, тази трансформация да се сбъдне, да се случи, да намери най-точните пътища, за да се прояви. И разбираме все повече, всеки път, с всяко обучение, с всяка наша среща и с всеки наш сеанс, който правим върху себе си или върху някой друг, виждаме колко сме свързани и как ние не можем да преминаваме от една форма в друга и от едно проявление в друго. Не можем да се трансформираме сами по себе си. Ние се трансформираме в една синхроничност с цялото. Всичко е заедно, всичко е общо. Ние ползваме общата енергия на света. Ние ползваме общите елементи, за които стана въпроси по време на фестивала. Въздух, огън, вода, земя. Не ги ползваме само ние. И освен да ползваме, разбира се, ние отдаваме. В целия този обмен има план. В целия този обмен има идея, има смисъл. И част от този смисъл е всеки един от нас.
Всеки един от нас е важен и чрез метаморфната техника всеки един от нас успя да стигне до тази важност в себе си, да стигне до извода с какво точно може да бъде полезен в цялото. Кой точно нюанс от дъгата представлява той в комбинацията от всички цветове. И това е прекрасно. Прекрасно е, че ние можем да сътворяваме и да претворяваме този свят, давайки, получавайки чрез любов, свързвайки се с хората и с животните чрез любовта. Когато излезете навън, където ми казаха, че вече вали сняг, но аз още не съм го видяла. Когато излезете навън и се радвате на природата, какво значи всъщност за вас да и се радвате на природата? Е така да я гледаме, да и се радваме. Ах, какви са хубави листата, ах, какви са хубави дърветата, птиченцата. Добре, но това е радостта на вашия ум. Това е радостта, на която ние сме учени от литературни произведения, от обществото. Да, ние така трябва да се радваме. На дърветата така ми се радваме, защото те са много красиви, дават ни въздух и така нататък. На животните така им се радваме, на връбченцата, описани в толкова много произведения. Радваме се с ума си. Как можем истински да се зарадваме? Когато се свържем с тях, когато ги чуем. И там работят сърцето, душата. Работим на ниво обективно съзнание, висшето съзнание. Там се свързваме с него, с там, откъдето сме дошли, преди да се включи нашият мозък, който наричаме в метаморфната техника субективно съзнание. Защо е субективно? Защото има само своята позиция. Защото има само своя бекграунд от знания, само своя запас от знания, защото знае само толкова, колкото точно неговия прозорец от света му е позволил да знае. Това е субективното съзнание. И то ни е дадено, за да можем да служим на цялото чрез него, бидейки точно конкретна определена част от това цяло. Защото ако ние знаем всичко в цялото, тогава ще ни бъде трудно да влезем в конкретиката на собствения си живот. И този субективен наш ум, когато е подчинен на любовта, на доброто, на сърцето ни, тогава той може да ни служи за прекрасни дейности, за вдъхновяващи дела. И говоря от позицията на опита, защото точно това правим в този фестивал. Всички лектори, всички участници, всички колеги, които сега тази вечер ще видите, правят точно това. Те участват и дават своята част за цялото, за да бъде за всички ни по-светло, да бъде за всички ни по-добро и да бъдем всички вдъхновени да търсим своите пътища и да ги откриваме. Защото всеки има смисъл. Всеки е важен, всеки има своя път. И дори да не сте го открили все още, дори да се лутате, дори да ви е трудно в момента, знайте, че всичко минава. В живота всичко е на периоди и когато имаме труден период, обикновено ни помага да преминем на следващото ниво, в което сме по-осъзнати, по-спокойни, по-силни. И от позицията на времето много от нас разбират как трудностите всъщност са им били от полза. Помогнали са им да срещнат някой, да видят нещо, да проумеят нещо. Така че всичко е на мястото си. И в тази трансформация ние с хората от Българското метаморфно общество работим много активно с идеята и с целта
да служим, да помагаме на цялостната трансформация както вътре в себе си, така и около нас. Да бъдем служители на, а, на следващия етап от развитието на нашата държава, на нашия свят. И дори в момента да го виждате не много красив, аз съм сигурна, че след известно време всичко това ще има смисъл. Просто нашият субективен ум все още не вижда цялостната идея на обективното съзнание, на цялото. Не ми се иска тази вечер да влизам толкова много в терминология. В предишната лекция говорих за аферентност, за еферентност, разказах доста неща. Още много мога да разкажа, в обученията разказвам 2 дни, но сега е време да разказваме практика. Сега е време това, което ви споделих за трансформацията, да го чуете през душите, през умовете и през сърцата на моите колеги. Ще ги видите тук и всеки от тях ще ви разкаже за своята среща с метаморфната техника. Това е моята колежка Нина Личева от Пловдив и много се радвам, Нинче, да те посрещна тази вечер тук. Заповядай. Здравейте от мен. Това за мен е метаморфната техника, една от най-невероятните техники, които аз някога съм се сблъсквала и съм научила. Аз, когато отидах на курса, дори не знаех точно за какво става въпрос. Просто моя приятелка каза, че ще го кара и аз просто така, незнайно защо, реших и аз да се включа. Но още първият ден разбрах, че това е една невероятна техника и още един инструмент към моята практика, който ще донесе много добавена стойност и то наистина и така стана. Аз имам богата практика в тази област, мога да разказвам много неща, но няма да ви занимавам сега с всичко. Това, което мен изключително много ме впечатли при клиентите ми и в моето семейство, е това, че наистина тази техника промени живота на всички ни. Имам предвид това, че моята внучка, която сега е на година и 10-11 месеца, на 3 години, извинявам се, на 3 години и 10-11 месеца, проявяваше симптоми на аутистичен спектър и доста неща преживяхме през тези 3-4 години. Но истината е, че откакто започнахме да й правим метаморфна техника, тя страшно много се промени към по-добро, разбира се. Също така стъпваше навътре с крачетата, при което незнайно как и защо, след метаморфните техники, тя започна да изправя краката. И преди няма и месец се водихме при ортопеда, който я проследява, и той направо беше изумен. Каза, че не знае какво правиме, но каквото правим да продължаваме, защото този резултат за това кратко време на практика според него е невъзможен. Също така имам клиентка, която имаше Хашимото. Казвам имаше, защото вече няма. Лекувах година и 3 месеца с друга терапия, но в един момент просто зациклихме. Постигнахме много добри резултати, но дойде момент, в който просто зациклихме и каквото и да правих, каквито и техники да правих, просто не ми се получаваше, не мърдахме нито нагоре, нито надолу. И в този момент аз усвоих метаморфната техника и реших просто да прилагам нея. И реално, в крайна сметка, резултата след 3 метаморфни техники в ТСХ-то беше 0,54, при което лекаря каза също, че това е чудо,
нали, защото по принцип според него това автоимунните заболявания по принцип са нелечими, но е факт, доказано вече. И така нататък, наистина мога страшно много неща да разказвам, но просто нямам толкова време. Ако някой се интересува от нещо повече, винаги може да се обърне към Цвети, към мене. Няма проблем, винаги съм готова да разкажа каквото интересува човека. Само още един случай ще разкажа с мой клиент, защото също е много любопитен. Заповядай, Нинче. Да, и приключвам, обещавам. Тази моя клиентка в един момент започнаха да й се случват много лоши неща и аз и предложих да започнем да правим метаморфна техника. Тя отначало ни откликна на моето предложение, но в последствие реши да опита. И аз бях пуснала като фон Илволо, не знам дали познавате тези момчета италиански. Да, които, прекрасни са. Да, прекрасни са. Аз дори не знам защо пуснах тях, но ги пуснах. Без изобщо да се замислям, че клиентката говори перфектно италиански. Нали? И тя в един момент започна да плаче. И аз нали, нищо не казах, свършихме си там терапията и тя каза, аз като че ли се природих. И аз казвам, спомняш ли си защо се разплака? И тя ми каза, песента ме разплака. И аз викам, спомняш ли си какво точно в тази песен те разплака? И тя каза, разплакаме това, че в песента се пеше за майчината любов. И всъщност се оказа, че тя има много дълбок психоматичен проблем, който осъзна точно в този момент, тъй като тя цял живот е мечтала майка й да й каже, че се гордее с нея. Тя наистина се е гордела с нея. Тя казва, аз го знам това. Тя се хвали на приятелки, на така нататък, но никога не го е казвала на нея. И в момента, в който осъзна това нещо, след 2-3 метаморфни също, тя ми каза, моя живот се обърна на 180 градуса. И аз вече живея различен живот. Ето, това прави метаморфната техника, приятели. И наистина препоръчвам на всички, и на терапевти, и на всички останали, просто да опитат от това наистина чудо. Толкова от мен. Благодаря ти, Нинче. Много вдъхновяващи са винаги твоите истории. Разбира се, важно е да кажем, че всъщност изцелението, оздравяването, подобряването на каквито и да било състояния е вторичен ефект от трансформационния процес, който се случва с човека, и ние не можем да обещаем нищо на човека, на конкретния човек, защото всъщност не знаем какво трябва да му се случи. Случва се това, което природата, живота в него всъщност е бил вече на път да случи и този човек ни е намерил за техника. Ако някой дойде при нас и пожелае метаморфна техника, това означава, че в него още преди това отдавна е започнал трансформационен процес, който просто си търси катализатор, търси контакт, за да бъде катализиран. И вследствие на тази трансформация могат да се получат ето такива невероятни чудеса, които, разбира се, ние не сме причинили. Просто животът в тези хора е свършил своята работа. А ние сме си свършили нашата, да си направим подходящите движения. Благодаря ти, Нинче. Много вдъхновяващи истории. До скоро! До скоро. Само искам да пожелая на всички една прекрасна, уютна и споделена с любимите хора Коледа и наистина по Коледа да ви се случат чудеса. До скоро! Дай Боже и за теб да бъде така. До скоро! А сега нека да видим Добра, която ще се включи за нас от Германия. Ако не се лъжа, Доби, ти си в Германия в момента, нали? Здравейте! Да, в момента съм в Мюнхен.
И съм много щастлива, че мога да споделя моите впечатления, моята опитност с метаморфна техника. И сега се връщам в спомените си как миналата година, малко повече, преди около година и половина някъде бях в една такава дупка, в която имах бърнаут, не виждах изход. И когато се включих в групата на Елбетикум, видях всъщност един пост за метаморфната техника и една част от мен, това беше разума, той казваше, намираше различни оправдания така да не се включа, но имаше един много тънък гласец. Това беше гласа на душата и той казваше, това е за теб, прави го. И аз реших, добре, ще послушам сега този тънък гласец. Аз бях изгубена, всъщност бях се изгубила. Дори една промяна на пътя до работа, аз изпадах в паника, не знаех къде се намирам, не можех да се ориентирам. Камо ли да чуя душата и интуицията си. И всъщност, когато се включих в курса за метаморфна техника, това беше едно от най-правилните неща, които от доста време бях направила, защото послушах този тънък гласец на душата. И така, след всяка една сесия и среща с метаморфната техника, този глас стана все по-силен и започна да се стикова и да се намира един баланс между душата и разума, защото аз съм един човек, който е много в разума, но благодарение на метаморфната техника някакси душата започна да се чува все повече и повече. Всъщност, правила съм метаморфна техника на близки и на приятели. И те са ми споделяли, че някак си след метаморфната техника нещата се нареждат за тях по един вълшебен начин. Озовават се там, където трябва да са, без да са го планирали и остават изненадани от това, което са получили вследствие на този зов на душата, защото са я послушали. Така, например, с една приятелка бяхме в един парк и когато приключихме с метаморфната техника, се появи една сърничка. Просто от нищото. Сякаш тя беше привлечена от нас. Бях правила веднъж на друг човек. Беше пълна процедура. И след това човекът прояви желание да шофира. Всъщност този човек имаше огромна нужда от това да шофира, да се спомни да шофира, но имаше огромен страх. Този страх беше блокиран от различни травматични събития в миналото. И сега, наскоро, този човек записа упражнителен курс по шофьорски курсове, за да се опресни и възнамерява скоро, дай Боже, да шофира наистина. Някакси по един много децентен начин метаморфната техника помага да тръгнем по нашия път. И тя сякаш ни показва къде е светлината на душата, която ни озарява. И всъщност и за мен, след всяка една сесия с метаморфна техника, сякаш се свързвам все повече и все повече с вътрешния си глас. Понякога я правя на животинки. В обедната почивка срещам винаги едно кученце. И то е такова едно изплашено просто. Беше стресирано животното. И просто се стана до мен и си казах, добре, започнах да му правя метаморфна техника по гърба. После то само се отдръпна. И сега, като го видя в обедната почивка, то върти опашка, то се радва. И просто ме обзема едно благо чувство, като видя как и самото животно е в себе си, в своето естествено състояние. И така, всяка една среща с метаморфната техника всъщност ме водише крачка напред към моята личностна трансформация, защото, да си призная честно, е много трудно, когато душата е блокирана от разума и от много събития, които са се случили, и сякаш човек забравя своя потенциал, но след всяка една сесия, сякаш частица от мен се връща. Аз не го правя да определя точно какво, оставям се на изненадата. И метаморфната техника всъщност ми помогна и това да се оставя на изненадата. И да вярвам, че това, което идва, е за мен. И това наистина е така. Това, което идва, е за вас. И метаморфната техника
по един много естествен и вълшебен начин може да озари този ваш път. И на всички вас пожелавам след тази коледна искра да се събуди искрата във вас, за да видите светлината на душата и да следвате този път, в който да съедините разума и душата, те да се стиковат и да се получи едно блажено чувство с радост от живота. Защото сега, тук и сега днес, радостта, която аз изпитвам, е в пъти в повече в сравнение с това в състояние, в което бях преди да срещна метаморфната техника. И съм много благодарна на Цвети и на Борко за вълшебните срещи с метаморфната техника, с МАТ и с всички други техники, които виждам на коледна искра. За мен това е блаженство. Чаках я с нетърпение. Тази и миналата година и здраве и живот за следващата. И на всички вас ви пожелавам едно светло време с вашите семейства и с вас самите. Да обичаме себе си и да ни обичат и другите. Дай Боже думите ти да се случат и наистина любовта, която излъчваш и която предаваш, се надявам хората да я усетят и ти сама ще видиш после в коментарите, че тя се усеща и през екраните. Благодаря ти, Доби. И аз благодаря. Приятна вечер от нас и продължаваме с една много интересна история за две дами и една случайна, неслучайна среща. Здравейте! Здравейте, Наталия и Ваня. Да. Ами тази среща се случи това лято, рано сутринта, на морето, във Варна, на плажа на Свети Константин и Елена. Първо имах случайна среща с едно куче, което много искаше да се легне, където исках да се постила хавлията. След като отидах от другата страна, то също отиде от другата страна и накрая аз му казах, знам какво искаш. И му направих кратка сесия. Съответно кученцето се замина и аз отидах да се къпя на топлата вода. На връщане виждам една дама, която съзерцава морето и това е Ваня. След това се запознахме с нея. И едно друго куче, което я наближава обаче отзад. И когато човек е така вглъбен в себе си, много е трудно, как да кажа, да забележи, нали, какво се става около него. И тази дама в един момент се обърна и като видях кучето и се сепна и се вцепени. И като видях ужаса, който излъчваше, нали, от тази среща с кучето, аз си казах спокойно, нали, извиках кученцето, то замина, но жената седеше така вцепенена. Съответно, веднага прещраках, че трябва нещо да помогна. И се доближих до нея, попитах я ще даде ли едната ръчичка, тя я даде. Малко поработих по нея, след това по другата ръчичка. И вече видимо се усети успокояване. И когато тръгвах, казах само, ами това е пеперудената техника, ако ви интересува повече, потърсете информация в интернет. И сега е ред на Ваня. Да. Здравейте. Как да започна, не знам. Просто това, което тя направи с мене, беше най-голямото успокоение, което някога съм изпитвала. Понеже са ме гонили глутница кучета и аз изпитвам невероятен страх. И както нямаше никой около мене и аз се гледах към морето, даже си бях затворила и очите и в един момент това куче като ми излая зад гърба и край. При мене вече всичко приключи. Само си спомних, нали, колко месеца ми трябваха да възвърна нормалния си ритъм на живот.
И това беше единственото, което си мислех през цялото време. Видях тази прекрасна дама, Наталия, която извика кучето, т.е. освободи ме от него. И след това дойде при мене. Ми каза, ще ми дадеш ли ръката си? Аз даже и всичко правих толкова машинално, че просто след това започнах да си правя анализ и да връщам точно какво се беше случило. Така ми направи някакви движения, съвсем леко докосваше само ръката ми. Аз бях в незнание, абсолютно незнание. Попитаме дали искам и на другата ръка и аз веднага реагирах, че искам, защото просто усетих как започнах да се успокоявам. И като приключи, само питаха какво ми правите. И тя казва, това е пеперудината техника. Ако нещо ви интересува, може да потърсите в интернет метаморфна техника. И край. Оттам нататък, дни наред, почвам да търся, да издирвам. Какво означава това? Изчетах всичко, което можах да изчета и накрая реших да напиша писмо на Цвети. Защото първо не знаех нищо за Наталка. Абсолютно нищо. Наталка, много ти благодаря, че ме срещна, че беше точно там. Съжалявам. Но съм много благодарна и на Цвети, че те е научила, че ти е предала това знание и съответно че ти го приложи на мен и ми го показа, за да го открия и аз. Благодаря ти. И така записах се на курс. Няма по-голям дар от вашите споделяния и от вашите сърца, които споделяте сега с хората. И да, записа се на курс, прекъснахте, извинявай. Да, записах се на курс и оттам нататък нещата вече бяха съвсем различни. Гледната ми точка беше съвсем различна. Отношението ми към хората стана различно. Отношението ми към мен самата стана различно. И така. Аз го препоръчвам. Дори да не го практикувате на никой, само за себе си, това е едно знание, което ще ви помогне да се развивате. Само напред и нагоре. Нашата основна цел в този живот да се развиваме, всъщност метаморфната техника е да се проявяваме, да проявяваме живота в нас. И ето как живота, вашия, ви е срещнал. И аз получих едно писмо от Ваня, в което пишеше тя ми разказваше тази чудесна история, как е срещнала една жена, как е направила едни движения на ръцете и как се случило всичко това. А преди това Наталка ми беше разказала историята, какво се е случило, но тя също не познаваше Ваня. И така се случи, че Наталия, понеже често влиза в курсовете, успя да влезе и в курса, в който влезе Ваня, но аз не им бях казала и те се запознаха и се срещнаха в курса по метаморфна техника, вече наистина. Така, това е една вълшебна история. Точно така, Светослава, част от цялото. Това е ето как цялото по някакъв начин е свързало някакви нуждаещи се в себе си две части. Прекрасно е. Благодаря ви, момичета. Благодаря ви. И ние благодарим. Благодарим и да пожелаем на всички, на цялата аудитория, прекрасни празници, коледни, новогодишни и една много успешна 25-та година. Да, пожелавам ви на всички много здраве, дълъг, шарен и изпълнен с прекрасни мигове споделен живот. Благодаря ви много от името на публиката ни. И продължаваме нататък с Камелия. Заповядай, Ками. Един от по-опитните ни, както и Наталия беше, вече метаморфи в
България, официално практикуващ също. Микрофона си включи. Благодаря ти. За мен е голямо удоволствие, че ни даваш тази възможност да се свържем и да кажем какво от сърце, какво мислим ние за нашата опитност с техниката. Аз имам много случаи, но искам така да споделя няколко, които наистина са много показателни за мен, как ние сме едни проводници на това, което трябва да се... което е необходимо, от което имат необходимост хората. Първо да кажа, че аз припознах метаморфната техника като част от моя път, веднага щом разбрах с мен. Не знам за нея. Това се някак си те притегля отвътре и те кара да усещаш, че това нещо е за тебе и че ти искаш да го случиш, да го правиш и да го даваш на хората. И така се случи и при мен. Когато разбрах, аз реших, при първа възможност се включих в твой курс, за което съм изключително благодарна, защото това е една техника, която ми дава много възможности да бъда проводник за хората. И го правя с много любов. Това, което искам да споделя с вас е, че когато се приложи техниката, по неусетен начин наистина се получава една трансформация. Това споделят и самите клиенти. Аз не го казвам, защото аз го мисля. Напротив, аз когато я правя, както ни е учила и Цвети, ние не залагаме потенциали, защото не знаем кое е най-доброто за човека. Но от срещната страна, когато идва и каже какво стана ти след като направихме техниката, аз съм друг човек, аз усещам, че искам да правя добро, искам да променя начина, по който правя нещата. Това именно се случи с една моя клиентка, която се така реши да направи метаморфната техника и след това още няколко пъти искаше, защото усещаше колко благотворно и действа. В друг случай имах, когато клиентка беше забравила за своите мечти, беше забравила, че е започнала да учи, че имала други проекти, възобнови ученето си и казва, какво стана, искам пак да дойда. Аз започнах да мечтая по-мащабно, започнах да случвам, записах се, поднових си ученето. След това реших, че ще трансформирам нещата при мен, искам нови неща да правя. И това някак си наблюдаваш нещата и виждаш как те са коренно различни. Наистина, коренно различни. При друга клиентка пък беше с много така тежко заболяване. При нея дълго време работихме с друга терапия, която аз практикувам, но в един момент усетих, аз просто я споменах за метаморфната техника и оставям нещата. Когато хората са готови, те сами почват да искат техниката. Тя поиска да я направим. Имаше огромна промяна в нейното мислене. Започна наистина да се замисля за живота си, защо това е дошло при нея. И започна да приема нещата по друг начин. Да си сметка, че всичко в живота има смисъл. За да дойде при теб, значи то е трябвало да дойде. Дали да ти преобърне мисленето, дали да те побутне в друга посока, дали всичко има смисъл. Хора, просто, както каза и Цвети, ние толкова сме свързани, всичко около нас е едно. Но така и едно детенце също, с което с голямо удоволствие работя с децата, доведоха го с аутизъм. При мен детето беше толкова контактно, толкова ми разказваше неща, че когато се прибра вкъщи след първата техника, майката каза, аз не мога да повярвам, че това е моето дете. То се прибра и за първи път започна да ми разказва какво се е случило с него. Искаше да ми прави терапия, да ми показва на мене какво сте правили и
беше толкова интересен с него моя опит, защото децата са вълшебство и колкото можем да им помагаме да сбъднат своите потенциали, толкова по-добре за всички. Така и друг случай искам да разкажа, в който дойде една клиентка, която през цялото време ние даваме свобода на хората. Ако искат да си почиват през това време, да се вглъбят в себе си, ако искат да говорят, тя не спря да говори. Аз я слушах, внимателно я слушах. След като приключихме, така стана, че се срещнах с човека, който я препоръчал техниката и тя ме попита как мина, добре ли беше сесията. И аз казвам, не знам, беше много така интересно, жената много неща подговореше през цялото време. Отсреща замълча жената, която я беше така приканила, че може да опита този метод. Казва как? Тя не говори. Тя е толкова мълчалива, тя е затворена в себе си и напоследък не иска да контактува с никой. И от момента, в който приложихме техниката, тя започна да вижда с по-различен поглед живота. И всичките тези, за мен с една дума да обобща, все пак да дам възможност и на другите да споделят, но за мен метаморфната техника е вълшебство. Наистина тя отключва най-добрите потенциали за хората и аз призовавам всеки, който така я усеща, я припознава, да я направи за себе си или да се запознае в дълбочина с нея. За себе си и за околните, за да можем да даваме. И така в заключение искам да ви пожелая на всички да даваме добро, да даваме най-доброто от себе си, защото променяйки се ние отвътре, давайки с любов навън, света става просто едно по-добро място, в което и ние живеем. И аз вярвам, че може да стане много по-добро място. И пожелавам на всички да мечтаят смело и да сбъдват с лекота мечтите си, да бъдат здрави, но и да не забравят, че здравето е лична отговорност. Благодаря. Благодаря ти, Ками, и аз, защото за пореден път хората могат да видят защо всъщност ние сме толкова щастливи. Защото ставаме неволно част от случването на хубави неща за хората и какво по-хубаво от това, просто да си част от развитието на някой, да си част от промяната му. Това е толкова прекрасно. Благодаря ти за всичко, което сподели. Вълшебство. Да. Сега ще видим, ако успее да се включи Злати. Момент само, че нещо не виждам камерата. Злати, здравей! Чуваш ли ни? Да, здравейте! Не те виждаме обаче. Сега? И сега не те виждаме. Влязла си от две места. Ако искаш, излези от двете и влез отново. Аз през това време ще поканя Толинка да сподели. Окей, благодаря. Окей? Моля за извинение, но такива са нашите технически възможности. Толинка, здравей! Ти допреди малко говори, затова ти дадохме малко почивка. Включи си микрофона. Ти си. Здравейте! Аз имах нужда малко от почивка, да. Да дишам, да си поема въздух, да се пренастроя, за да мога да ви разкажа какво вълшебство за мен е метаморфната техника. Мисля, че ще е най-добре да започна с моята любима история Цвети, която ние с теб сме разказвали много пъти. Когато аз за първи път срещнах Цветелина Григорова, отидох при нея, защото имах нужда от помощ за мой здравословен проблем. И влезнах и тя ме пита, нали, вие за какво сте, нали, на вас, как да ви помогна? И аз викам, дошла съм за нещо, но не знам за какво.
И тогава Цвети, нали, ми разказа за метаморфната техника, поработихме с една друга практика и после минахме към нея, но истината беше, че и двете някак си интуитивно усетихме, че моя път ще трябва да мине през тази техника и че аз съм много дълбоко свързана с нея. Както и вече мога да кажа с чисто сърце, че се чувствам и че съм. Тази техника претвори живота ми по много странен начин. След нея някак си дойде така мечтания дом и семейство, дойде детето ми. След това дойдоха и останалите холистични практики, които реших да уча, и то естествено в последствие на метаморфната техника. Въпреки че не сме залагали такива очаквания, нали, които от вас са слушали друг път за нея, са разбрали, че когато правим метаморфната техника, не залагаме очаквания и не даваме на техниката път, по който тя да случи или да не случи нещо за човека, просто желаем най-доброто за него. И Цвети, желайки ми най-доброто, отключи по някакъв начин моята трансформация и това ме поведе по пътя на холистичната медицина. Като имам тук една много интересна история, като миналата зима, може би по това време е било, малко преди Коледна искра, си стоях вкъщи на дивана и си бях записала на едно листче 4 различни холистични метода, които исках да изучавам през идната 2024 тогава. И стоях и се чудех как да се случи тази работа. И докато стоя и се чудя и си казах: добре, Толина, защо не си направиш малко метаморфна техника? Никога не може да ти навреди, пък може да ти хрумне идея. Много хора са записали, че след метаморфната техника им идват страхотни идеи за това как да случат нещо в живота си и идеята идва някак си свише. И сядам аз и започвам да си правя на себе си метаморфна техника и както си седя и изведнъж си сещам, че на следващия ден е последния ден за записването на курса за цветята за доктор Бах, който аз толкова много исках. Обаче съответно нямам финансиране за него, обаче продължавам да искам. И нещо в мен ми казва, както Доби каза, онова тънко гласче там, гласа на душата или интуиция, или кой както го усеща, нека, нали, така да го нарече. И ми казва: отвори си лаптопа просто, извади лаптопа от шкафа, в който стои и се запиши за курса, нали, винаги можеш да го отмениш, ако нямаш пари за него. И си казвам: добре, вадя лаптопа и под него виждам една кутия подаръчна. И викам: какво имаше в тази кутия, забравила съм. Отварям кутията и една моя близка приятелка за рождения ден ми беше подарила много красив писец с мастилница, да си го направиш така на бюрото като място за творене, понеже знае, че обичам. И за да ме зарадва, ми подарява това за рождения ден. И когато вадя писалката, защото си казах: добре, сега ще си представя как рисувам една нейрографика с тази писалка, защото един от курсовете, които исках, беше нейрографика. И в момента, в който я вадя и виждам под донапрена, че има нещо друго под въпросното донапренче, в което са наредени всички тези неща за писалището. Изваждам цялото нещо и отдолу гледам 3 плика. Сега, ако ви кажа, че вътре бяха точно парите за курсовете, които исках, сигурно много ще ми се смеете. Нали? И знам, че това сега не мога да докажа, че се е случило заради метаморфната техника, но е факт, че непосредствено, нали, преди идеята да отворя там, правех това. И някак си това за мен беше като едно потвърждение, че това е моя път. Нали, това финансирането за всички тези неща да дойде просто така. И то, нали, аз съм си ги скрила тези пари съвсем случайно, защото на въпросния рожден ден друга част от гостите ми са ми подарили пликове с картички, нали, за да ме зарадват и да си купя нещо, което ще обичам, ще ми е приятно и, нали, ще допринесе с нещо за моето щастие. И изведнъж, нали, ги намирам точно когато най-много ми трябват, а нямах никаква идея, че са там. Изобщо бях ги забравила, нали, като слава Богу, че имаше картички да знам от кого са, да им благодаря после на тия хора и да им кажа колко много ми помогнаха и спонсорираха моето обучение. И, нали, единственият курс, за който нали, не ми достигаха
пари, беше Цветята на доктор Бах и после прекрасната Мая Вълчева ме изтегли от томболата, в която бях се включила да участвам, ако ме изтеглят, нали, случайно за безплатно обучение по цветята. Та някак си метаморфната техника се твори в моя живот, всичките холистични практики, които аз исках да ги уча, когато искам и да имам възможност да им дам нужното внимание. Така че това е прекрасно. Сега това не значи да изкарате метаморфната техника и всеки път, като си направите, че ще намерите, нали, плик с пари. И да пускате тото. Да, и да пускате тото, но пък ако ви е писано, може да помогне. Така е, Толинка. Аз съм свидетел. Наистина има още много Толина какво да разкаже, но сме го разказвали в други видеа. Можете да ги потърсите в канала Метаморфна техника в YouTube. Благодаря ти за вдъхновението, което ни даде тая вечер и в твоята лекция и сега, защото ето виждаме, че ние сме много, много цялостни същества. В нас са не само телесните неразположения, имаме си психологически, имаме си емоционални, имаме си неща свързани с семейството, свързани с, ако щете, работата, града, входа, блока, както казвам аз, и цялата земя. Та, като част от цялото, някак си метаморфната техника ни намества там, където ни е мястото, когато му е времето. Затова ние нищо не можем да обещаем, защото като практици нито знаем къде ви е мястото, нито кога ви е времето. Но пък знаем, че чрез контакта, който се извършва с тези движения, се случват ето тези неща. Вече 4 години практикуваме тук в България, имаме доста хора и доста свидетелства и това е вдъхновение. Благодаря ти. И аз благодаря и искам да пожелая на всички прекрасни, прекрасни, прекрасни коледни празници. Обичайте се, бе, хора. Всичко друго се някак си да го наместим. Така е. И последния наш участник, който дойде веднага след работа, и аз много ти благодаря, Злати. Моля, спри един източник ще става. Аз само от един съм. Слушаш ме от две места. Не се виждаме. Не, виждам те, но се чувам и ясно през теб. Какво трябва да спра, не знам. Както и да е. Разкажи. Ами стига да не, някак си да не е неприятно така за хората. Както и да е, да. Добре. Ами аз наистина малко така се включвам след работа и мога да кажа, нямам кой знае какъв опит и изкарах курса само преди няколко, даже няма и месец, мисля, че няма месец. Не съм практикувала, така да кажа, но пък преди 2-3 години, може би, тогава моята внучка пък, ще разкажа за нея по-точно. Тогава тя беше на около 7-8 години. Бях ги взела тук на гости при мен в Търговище, защото те живеят в Стара Загора. И така, и някак си, даже не си спомням как се стана така, че се срещнахме с Цвети, даже бяхме навън в парка и като и казах, нали, че ми е на гости внучката и тя така ми предложи, нали, да я направили метаморфна техника и аз се съгласих. И си казвам, аз преди това, нали, съответно бях и чувала за техниката, но само до там. И така, много някак си детето спокойно така прие нещата. Преди това бяхме ходили, обикаляли из града, беше вече толкова, тя е много експанзивно такова дете, така да го кажа, то всички деца са си такива по принцип, но да, тя е много емоционална и така. Приключи, нали, Цвети с техниката и вече ставайки да си тръгваме към вкъщи и
тя една такава, нали, внучка ми, ме гледа и казва: ох, аз сега какво ми направи тази жена? Ох, аз направо една такава съм, много ми стана едно отпуснато, едно спокойно. Какво ми направи? Тази жена, тя трябва да стане детска учителка. И аз в първи момент много се изненадах, че защо точно детска учителка, и ми стана много смешно. И я питам, нали, защо детска учителка точно? Викам си сега, каква връзка пък има сега детска учителка с това, което и повлия, нали, на нея? Ами защото да може да успокоява децата в детската градина и да ги приспива. И това беше отговора на едно 7-8 годишно дете. Просто тя така се почувствала след техниката. И така, някак си усещам, и аз усещах как аз след това все отлагах, нали, да се включа да изкарам курса, но пък съм получавала, нали, от други приятелки, които вече в течение на времето изкарваха и те. Усещах и аз как някак си като да ме центрира, точно както каза Цвети, да ме постави на мястото ми, ако се чувствам малко по-хаотична, така, нали, и в мислите, и в всичко. И така някакси така я усещах техниката, че ми действа. Точно поставена на място. А последно, още нещо да споделя пак за децата и за другите ми внуци този път. Последно, като си ходих при тях. И тогава, сега колкото и дете на най-малкото детенце, той на 2 годинки, колкото и да е, нали, понеже техниката е толкова безобидна, но колкото можеш там, каквото можеш, опитах се, нали, на него да направя. И всъщност кака му, голямата, само го гледа, той седна при тях на дивана, нареди се така до тях и седна и стои. И тя казва: това не може да бъде. Той никога не стои така на едно място. И наистина беше много така интересно. Някак си просто наистина им действа успокояващо. Така мисля, така го виждам, така го усещам на децата. Аз все още, нали, пак казвам, все още нямам много опит, но наистина е вълшебна, наистина е някак си просто успокояваща. За мен е така. Благодаря. Това мога да кажа само. Ами, аз благодаря много. Извинявам се, че така с техниката, нали, се получи. Желая на всички весели празници. Навън вали много хубав сняг. Много хубаво да ни е на всички. Коледно, както ни е. Както ни е, да, коледно и скрящо. Така да ни бъде на всички. Дай Боже. Благодаря. И аз благодаря. И така, това бяха всички приятели от Метаморфното общество, които решиха и успяха тази вечер, съботна, да отделят от времето си, от времето за семействата си, за да споделят с вас своите вълшебства. Защото, нали, по Коледа си говорим за вълшебства в края на краищата. Затова решихме да завършваме този фестивал с едно такова вълшебно вълшебство, което е наистина за повечето хора необяснимо и става малко по-обяснимо след курса по метаморфна техника, но продължаваме да имаме още много какво да изследваме. Скъпи приятели, чухте много истории. Истории многопластови, истории най-различни, поредни доказателства за това, че ние сме част от това цяло, за което все говорим. И поредно доказателство, че ние имаме влияние върху това цяло и колкото сме повече на мястото си, колкото сме по-центрирани в нашата роля за цялото, в нашето служене за цялото, първо сме толкова по-щастливи, защото сме осъществени, защото сме на пътя си, по-здрави сме, по-балансирани сме и второ, всичко около нас започва да се развива по много
добър начин за нас и за всички останали. Благодаря ви. Иска ми се още малко да ви кажа 2 думи. Единствено моето желание е да не приемате техниката като терапия, да не приемате техниката като нещо, което може да ви бъде обещано. Практикуващите по време на сесията се опитват да създадат едно пространство на откъснатост, за да може техния собствен мозък, който казахме преди това, че е нашето субективно съзнание и има само техния собствен опит, да не пречи на сбъдването и на случването и на разгръщането на това, което ви очаква. Защото никой не знае по-добре от живота вътре във вас, живота, който всички носим, какво е доброто за вас в този момент. Защо то не се проявява? Един друг въпрос, който също разискваме в обученията. Защо понякога имаме пречки? Защото нашият ум има свойството да слага препятствия, блокажи пред случването, пред естественото протичане на нашия живот. И тогава ни е необходимо да се катализират, да се прочистят малко тези процеси, за да може да намерим следващата си форма на съществуване по един прекрасен начин или пък на изцеление. Както казваме, изцелението е вторична полза от трансформацията, пред която явно сме застанали, щом търсим метаморфна техника. Метаморфната техника, съвсем набързичко да кажа за тези, които не знаят, извършват се едни много леки движения по определени линии на ходилата, ръцете и главата. Тези линии представляват отражение на гръбначния стълб, а самият гръбначен стълб е отражение на вътреутробното ни развитие. До тук ще спра. Знанието е необятно. Учим цели 2 дни и обясняваме нещата, за да можем да придобием поне мъничка представа за това в каква дълбочина всъщност се случва трансформацията. И виждам 2 въпроса. Единият беше, на който и Наталия отговори, дали се прави онлайн. Не се прави онлайн, защото при онлайн или при дистанционна работа влизаме в терапевтичност, влизаме в насоченост на ума, което ние през цялото време се опитваме да отстраним от пътя на отсрещния човек, нашият собствен ум. Тоест, няма как да насочвам нещо и в същото време да съм откъсната, за да ви се случи най-доброто. Затова просто не може да бъде извършвана дистанционно или онлайн, но ако имате нужда от сесия, имаме вече доста практикуващи в доста от градовете в България. Можете да ми пишете, да ме попитате, ще ви дам координати на колегите. Официално практикуващите колеги са в листата на практикуващите на сайта на Метаморфната асоциация, само че английския сайт на Международната метаморфна асоциация. Те са си вече пълноправни специалисти по метаморфна техника. Така че тук Борко ми помага да не забравя кога е следващия курс по метаморфна техника. Следващия курс е на 1 и 2 февруари. В събитията на страничка Жива Искра Елбетикум ще видите събитието за курса и вътре в него можете да прочетете как да се запишете. Всички заедно, казва Евияна, благодаря, Жива Искра Елбетикум. Яна казва, благодаря, Цвети, че те има и че точно ти ме срещна с тази вълшебна техника. За мен е чест, приятели прекрасни, че съдбата, цялото, провидението, Вселената, както искате го наречете,
избраха точно мен да доведа тази техника в България, да стана 6-тия в света пълноправен преподавател по метаморфна техника и да поведа едно, как да го нарека, едно общество от събудени за доброто и за любовта души, които, жадувайки, я търсиха и я намериха. И намериха себе си чрез нея. Благодаря ви. Останете след малко с закриването на нашия прекрасен фестивал, където всеки от нашите лектори, който е успял тази вечер да се включи, ще отправи своите пожелания към вас. Благодаря ви, че участвахте. Благодаря ви, че бяхме заедно. Прегръдки, целувки на всички и ще се виждаме в интернет пространството.